И до хора съм запомнати. Добре, дошли в втора част от знаете какво. Мяу. Добре. Аз да не забравих. Забравих от какво. Ще си взема една картина и докато я взем ще го знаете. От намерих много айдбе. Странно. What the fuck? Тя няма ли някой голяма? Ох, хора. О май гад. Ще поде. И то щом друго няма това. Съжалявам, че клипа изведнъж спряно. Не знам защо. Просто ми спира. Като странно и да не казвам какво. Нищо не съм правил друго. Както виждате. Напишете ми в коментарите дали ви харесва скина с